Полицията признава, че е частна охранителна фирма. Официалният отговор на МВР, признаващ регистрацията им в американския търговски регистър Dun & Bradstreet. Кога е регистрирана? Защо е регистрирана? Айде сега те да си признаят те какви са. Защото държавите и корпорациите са закрити с указ на папата Мото Проприо. Отделно корпорацията майка е фалирала и закрита 2020 година. Тогава те какво се явяват? Могат ли частни физически и юридически лица да имат отношение към властта по международното право? Може ли частни фирми да властват над народа и човека? Могат ли частните фирми да притежават силови органи, съдилища и така нататък? Могат ли да докажат, че са държавен орган, след като са частна фирма? На кого служат частните фирми? Кой им е собственикът? Нека като казват А, да кажат и Б. Нека да кажат докажат на кого служи частна фирма със собственик и кой им плаща заплатите. Те може да имат пари и оттам сила, но това не ги прави по-малко престъпници. Истината и законите са на наша страна, ние какво лошо правим? Нищо. Само питаме, а те как се страхуват? И трябва да знаят, че според указа на папата Мото Проприо те са незаконни и го правят на собствен страх и риск. Вършат престъпленията си и ще бъдат заловени и техните началници няма да поемат вината за престъпленията им вместо тях. И като са държавна организация, къде им са държавните реквизити, герб, печат? Защо нямат никакъв печат? Защо на Бисер имената с главни букви, а на този секретар Костадин са написани по правилата на българския език? Що за министерство? А какво ли ще кажат за преклузивния срок? Това е, че в Конституцията е посочен едногодишен срок на приемане на законите, който не е спазен. Законът за МВР е приет доста по-късно, което прави тази институция незаконна. Какво ми се пишат на държавен орган, пък не могат дори един документ валиден да издадат? Според вас този документ валиден ли е? Подписал го е там някакъв, а писмото е адресирано до министъра. Защо той не си е сложил подпис и печат, държавен, не фирмен? Защото бяга от отговорност и прехвърля отговорността на някой си Костадин. А какво ли ще кажат защо техните служители нямат служебни удостоверения, нямат никакви идентификатори, дори и бадж нямат, пълномощни нямат, писмото им се явява заблуда, никъде по света няма държави, Европейският съюз и Организацията на Обединените нации и останалите са частни фирми, които се представят незаконно за държави. В този документ е казано, че всички държави и корпорации са закрити и ако продължават да се представят за такива, то те вършат престъпление и го правят на собствен страх и риск. Никой няма да поеме отговорността за престъплението вместо тях, носят лична, персонална отговорност. Играта и измамата с имената е голяма, гледай ти как се изписал този Костадин, макар че е обикновено физическо лице, защото те дори и юридически лице не са. Вижте внимателно видеолекцията на Ася. Всички разбраха за